Честита победа. Изненадан ли си от това класиране? Малко извън пистата, но... Благодаря. Да, много съм изненадан. В началото на конкурса изобщо не предполагах, че мога да го спечеля. Дори си мислех, че ще отпадна още в първия кръг. Но съм приятно изненадан, че успя да стигна до финала и да го спечеля. Все пак биеш Митко Ценов, по-популярен, по-известен. Да, той на пистата ми бие доста силно, но така и те успях да го победя. Не знам как, но съм щастлив от това. А как реши да се явиш? Аз бях изненадан, не съм аз решил. Мои приятели ме записаха и така видяха, че съм номиниран и ми хареса, защото е нещо ново, нещо интересно. Прави ли си кампания така тайничко да имаш повече гласове? Чак кампания не е, няколко споделяния във Фейсбук. Мои приятели, познати също споделяха и така тръгна мрежата из Габрово да ме подкрепят. Видях на финала, че е имало също и публикация в онлайн сайт новинарски в Габрово, което ме изненада, защото не съм се свързал с тях специално да публикуват, но явно са видяли, че съм номиниран и са решили и те да ми помогнат. А какво смяташ, ще ти помогне това класиране, тази победа сега на пистата? Ще ми мотивира да тренирам повече, да запазя, да задържа името си. В смисъл, спечелил съм състезание по кръста, сега трябва да спечеля на пистата. Коя ти е по-любимата дисциплина, 400 или 800? 800 ми е любимата, но някакси на 400 метра чувствам по-добре. На 800 си ми е в сърцето. Не, съм постигнал и по-големите си успехи. Като кой искаш да станеш? Дейвид Рудиша. А резултата? Трудно ще го достигна, но колкото по-близо, толкова по-добре. Българския също е доста труден. Той е 1,45, също е труден за постигане. Сега съм далече, но има мотивация. Сега си мотивирах допълнително с тази награда. Суетен ли си така в живота, на пистата? Не мисля, че съм суетен. Не мисля за нещата, които се случват, просто те се случват. Добре, иначе така от жените атлетки, популярните жени, български, световни звезди, кои ти харесват? Ивет Лова и Алисън Филикс. А от мъжете като излъчваник? Може би Асафа Пауъл и Дейвид Оливър. Какво си пожелаваш за 2016? Късмет на пистата, да се предпазя от травми, защото последните години имах няколко травми. Ако успея да се задържа здрав и да тренирам като хората и успехи на пистата. Някакви резултати планирани за 2016? За начало в залата да си класирам в тройката на 400 метра, на 800 метра вече колкото дойде. Вече лятото ще тренирам повече за 800 метра. Добре, благодаря ти и успехи.